Здравейте, приятели, аз съм Мистер Anonymous. Днес играем Майнкрафт в Майнкрафт сервера. Това е втория епизод. И аз имам доста неща за показване в този клип. Като в последния клип видяхте как правя някакви простоти, говорих някакви простоти, защото беше ми се спяло и такива. Че в този клип... Една секунда. И сега относно сервера, кажете хайна и сега ще ви покажа новия ми хоум. Тъй, имам новия хоум, имам някакъв як меч, бум-бам, чупим скули, шарпен спе, продължен 4, пънч 2, вербален 4, кнокбак 2, инфинити 1, фарспект 2, лутинг 3, респирашен 3, галаком инфинити 1. Тъй, тук имам някакви тъпи сетове. Странно, ама... Аз взема още малко лего. Тук имам някакви работи, дневникът на моя дневни... Да. Кой е това? 8%. Заведем, че беше много чатах някой от айтемите ми днес направи. Видео, което съм много развълнуван и в момента го обработвам. Да, браво. Да. Така. Тук има някакъв чест в често. Сори. Тук има някакви инструменти. Някъде работи. Някъде имах дупка. Ето я. Не съм я довършил. Но мисля. Само мисля, бе. Аз много мисля. След това сложа крафтинг тейбъл. Направя те пък долу се пишат в чата, аз мисля да си изключа чата. И ги гледате как талкят там. Изключвам с чата. Multiple settings. Къде беше скейл? Не скейл, бе, обърках. Пра скейл е тъй. Опъсти ли? Тъй, сега чата въобще не се вижда. Въобще. Тъй, тук дневник някакъв. Даже не знам кои работи съм правил. Тук така бързичко. Бам. Сега ще ви покажа каква дупка съм направил, само да не падна, защото ще има фейл. Фак. Мислех, че падам! Не. Шо тъй сега? Кога направите? Последния път направите. Приятели, след малко идвам. Нямаше, просто имах една малка скучна работа, дето е много тъпа, само да не си изгубя меча. Защото ще има да убивам някой. Казвам ви буквално. Няма да кърта хората тук. Кабелстон да е, код да е. Боже, ти стълби как ще ги правя, бе? Вей, колко бавно. Вей, молодце, меча да е там. Ох. Меча е тука. Бум-бам, чупим скули, се завърна. Правя. Хет. Моята глава не западна. Тъй, къде беше тази дупка? Е, там е. Мисля да продължа с стълбите, понеже стана тъп. Ще имам фейл.
Сори за употребените думи. Днеска казах твърде много неща. Се чува тинг, батиганен звук. Бам. Да я, че слагам такива работи. Ти ги слагам, бе. What the fuck? What the? Чакай, тук като слизам, после се качвам и бахчи звука, чувате ли го? Гаси звука. Такъв звук не съм чувал през 28-та милионна година. Тук отдолу съм направил някакво малко проектче. Ох, където? И дупката, ето. Пак. Я не мога закача. Тъй. Правя един крафтинг тейбъл, да го поставяме и тук. След което съм много тъп. Буквално съм тъп. О, боже, ще се нервя. Малко циганско го направиха, ама. Кой няма гледа? Това би ти малко тараданкането на всяка ряма. Тук те ще направят и да знам. Обаче видях, че на какво съм шал да падна, аз днеска не съм внимателен. Нагоре, не цъкам спейса, да се кача. Всъщност те точно трябва да натисна спейса и да се качвам. Аз натискам спейса, то ме праща по-надолу. По-надолу ме праща. И ми изхъби блокчето. Си. Глей. Аз се бъркам с някои игри и натискам спейса. Тей. Качвам се нагоре. Качвам се нагоре, за да взема материали и да го направя това нещо. Изключил съм свечата, защото всичките ще спамят някакви такива тъпи работи. Мисля, че се чувам перфектно, защото аз говоря доста силничко, не говоря тихо. Мисля да го оставя това. Бърка в честовете, имам с тук и защита. Храна. Столом брекове. Толкова стига. Взех твърде много. Не, и толкова ще стигнат. Бърно слизам. Може би трябва да го направя с вода. Не ти ще да е бавно, тъй че. Едно също и. Пак не забравих торчове! Сега. Мраза те къса. Много мраза и те като става. Гравел. Кой го добавя с гравел в Майнкрафт, бе? Джеп. Кадняр. Не решиш да добавяш туалетните. Вярно, той ще добавя туалетните. Не ми трябва. Намера да мъж ми трябва, ама ранни. Някъде, като копах видях нитва диаманти, някъде видях. Ма го запълних с стон. Къде беше?
10 не ми трябва, аз съм някакъв пич. Дето е пълен сайта. Аз ще чакам евента да... Знаете, някой ми пише. Някой ми пише в този момент. Ще се включа чата за малко. Кажи. Като писах на един нещо. Sorry, but you can't break that book there. Аз забравих, но съм тъп. Не знам какво се дължи това, защо е направено така. Сега. Не ме интересува много. WAR PvP. Много искаш да съм на WAR PvP. WAR PvP стават най-големите милета. Fast placing detected place 10 seconds. Fast placing detected. Кой това бе? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Значи, ето и трябва само блоковете. Ето и трябва само блоковете. Да не ми направи fast place. Гледай, връщам блоковете. Това класинг. Аз не мога да си направя. Мале. Кое е това? Fast placing, какви са тия сработи, бе? Дай го включа това. Да свети. Ей! Какво става, бе? Нема са. Бах ти! Заради лага. Опрей ти го лага, бе! От времето спира. Аз съм с 30 FPS. Аз слагам... Даже не иска би един блок. Даже не иска би... Ето гледайте ко, бе. Аз слагам много бързо блокове в сървъра. What the fuck? What the fuck? За ко лагва толкова е? Какво се? Ще го правя. Ок. Рестартирам сервера поради световен лаг. Добре, рестартвай го, айде! Рестартвай! Давай! След една мин влезте пак. Една мин ще чакаме. Да правим. Някакъв сервер. Това е Виндкрафта. Една минута. Този сервер, никога не съм влезал в него. Сервер е фул. Bitches be crazy. Bitches be crazy, века. One of kind. One of kind.
Синглплеер, няма ли някакъв синглплеер, бе? Тъй беше. Свърфат. Си такъв беше. Don't create new worlds. Ако обаче ще трябва да си. Тъй. Тук мисля да построя някаква хубава къщичка за вас. Само заради вас. Вот. Трябва такова дърво. И фен. Съве и слаб. Забравя да взема то слаб. Бам. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Я ще го покажа една професионална къщичка. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 3. Даже и 6. Мисля, че беше 6 даже. Само мисля аз. Въпреки, че не мога да мисля. Мисля. Бам, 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 бам. Това няма да е някаква малка така къщичка, като и нещо да е къщичка. Сега ще ви кажа как ще. Къщичката. Това ще е някакво там засядане отвънка. Секунда. Това ще е някакво засядане отвънка. А пък като ще продължава, зави и тъй. Мисля, че някои хора ме разбраха, мисля, че някои не. Те, които са ме разбрали, браво на тях. Значи те знаят аз какво ще правя. Значи те знаят всичко. Те знаят къде живея. Те знаят всичко за мен. Защо? Наказвам така. Ох, тук. Тежи. Значи две врати ще има така. Значи взимаме кабел. Стоям. И пада го правим от кабел. Стоям. 1, 2, 3, 4, 5 секунда. За да обаче снимам клип. Сори за прекъсването. 1, 2, 3, 4, 5. 1. О, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Не много е. 10. Трябва да е 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ето като е. Мисля, че къщичката на някой ще им хареса, на някой не. Това го измислих. Към се дай да направя някаква шибана грозна къщичка. Стон брикове за път. Не това. Stone Bricks. Аз винаги започвам от пода. Не винаги, ама. Кажете на каква друга игра да снимам. Мисля да започвам поредица на Need for Speed Most Wanted. От ма кеф тая игра. От много време не съм играл. Лага истински. Лага истински. И се чудя защо е така. Може би от фрапса. Може би. Трябва да имате това нещо. Лага! На кой друг ютубър му лагва така от фрапса, бе? Аз не мога да си направя играта от лаг. Гледай. Не лагва, бе. Ко става тук, бе? Unlimited. Lots of particles. Minimal. Ау. Сега ако лагва.
И какво лаква, бе? Добре, айде излизам. Излязах, ето. Доволен? Излязах. Пуснаха ли го сървъра? Ей. Хаял. Що ми става? Тъй, това се оправя микрофона, там други работи. Лагва толкова. Аз не мога да си направя клипа от лаг. Ако можех да се затворя в рапса и да снимам, това ще вижда и мечта. Мечта на мечтите. Музиката намалям на край. Може да лагва от музиката, не знам. 22 в паса изведнъж стана на 0. Бре, не разбирам ли, що лагва. Такъв лаг не съм виждал, значи ще трябва да снимам с някаква друга програма, обаче не знам каква. Всички други програми са някакви смотани. Гледай! То ме рубаква с... Търси много това, което иска. Аз... Търсете още. И добре. Надявам се видеото да ви е харесал. Секунда. Надявам се видеото да ви е харесал. Лайк, subscribe, комент, защото ме лайква толкова много. Напишите в Facebook страницата ми, там в Skype, в коментарите, където намерите, където сама ставам. С каква програма да снимам, защото с фрапса ми лагва твърде много. И... Да. Кажи, бързо, че снимам клип. Тук те сега талким с Жоро. Жорката. Как се усмихва. Не можете я видите с скайп, защото снимам с фрапс. Джоро пише. Сподели екрана. Ама много ще лаги, да знаеш. Споделих ти, що? Обаче много лаги. Къде ми меча? Приятели, изгубих ми меча. Сега ти копиш тос. Иди в YouTube. Добре, приятели, надявам се клипа ви да е харесал. Лайк, subscribe, комент, пишете в коментарите с каква програма снимам там в Skype, в Facebook страницата, там всичко ще сложа в клипа. И чао!